Господине, как се казвате? Стефан Борисов Димитров. С вас се виждаме за кой път? За втори път. За втори път. Началото ви направих преглед и ви обещах, че ще ви излекувам. Вие не ми повярвахте? Да, не вярвах. До последния момент не вярвах. Защото бехте ходили на много места? Да, направо мога да кажа, че на нервна почва не съм добре, и на психиатри, двама-трима, но загубих вяра в тях, защото ме лагаха различни лекарства и... И нямаше резултат. Те скъпи, да. И дойдох при вас и вие ми дадохте, и вашето лечение е много по-ефтино от тяхното излиза. И аз пак не вярвах, но като минаха 3 месеца, откато пих билката, се уверих, че... Разликата е съществена. Да, имаме подобрение. Но аз трябваше да ги пия 6 и... Аз ги пих само 3 месеци, защото се почувствах по-добре и изпрях лечението. И сега минаха 2 години и отново чувствам малко зор и затова пак се връщам пак да, на лечение при вас. Да. Но тогава ви олекна на тялото? Да. Олекна ми, аз си помислих, че съм вече излекуван и затова прекратих, а на билката пишеше, че трябва да ги пия 6 месеца, аз ги пих само 3 месеца. Изпрях. Я го сам една време и... Сега съжалявам, че си ги съжалявам спам. И затова се връщам отново, защото съм аз на зор. Добре, благодаря ти много.